качествен ръст в отношенията между Франция и България отчете държавния глава Румен Радев на пресконференция с френския си колега Емануел Макрон. Той приветства държавния глава на Франция за посещението му, което отбелязва 10 години, откакто президент на Франция е дошъл у нас за последно. Франция сред водещите ни търговски партньори, както подчерта българският президент. Двустранният търговски обмен достига 1,9 милиарда евро. Президентът Радев иска задълбочаване на отношенията в сферата на културата, образованието и директния контакт между хората. Първо бих желал да приветствам президентът на Френската република, господин Макрон, с добре дошъл след 10 години прекъсване пребиваване на френски президент в България. Днешната среща демонстрира ясно, че България гледа изключително отговорно на отношенията си с Франция. И също така се надяваме да изпълним тези отношения с конкретно съдържание във всички области от взаимен интерес. Обсъдихме важни аспекти от нашето двустранно сътрудничество. На първо място Франция е сред нашите водещи външно-търговски партньори. Двустранният ни стокообмен се увеличава непрекъснато и вече достига 1,9 милиарда евро. Разбира се, имаме всички предпоставки да постигнем много повече. И затова е необходимо да насърчаваме контактите на бизнеса в двете страни за повече обмен и повече инвестиции. Също така е необходимо да стимулираме сътрудничеството в области като туризъм, наука, култура и в преките контакти между хората. С президентът Макрон изразихме задоволство от постигнатото в сътрудничеството в сферата на отбраната, касаещо трансформацията на въоръжените сили на Република България и придобиването на модерни въоръжени системи. Изразих своето уверение, че Франция ще подкрепи усилията за интеграция в Шенгенското пространство, както и членството ни в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие и в приемната на еврозоната.